По време на рецесията в Гърция в началото на миналия век всички гърци емигрират към щатите, кой къде може да се спасява. Едно младо момиче решило да избега от мизерията. Отишъл вечерта на пристанището към 10-11 часа и малко си пъкнен план, когато повечето моряци са карали по нещо. Набелезал си един млад моряк и му казала: виж какво, искам да ме спасиш от тук. Ме качиш на кораба за Америка. Вика: пари не ям. Ще се отблагодаря с каквото ям. Като жена можеш да правиш с мен всичко, което искаш по пътя. Морячето замислило и казало: сутринта 5 часа си тук на пристанището. Явява се момичето, събрало една бухча на гърба най-необходимите неща. Нашия е служил в една спасителна лодка и е покрил с брезента отгоре. И 10 дни си пътуват, нашия храни с обикновени вафли, портокала да и носи и си я ползва по мерак. Обаче на 10-тия ден капитана на кораба минал случайно и отбил под нищо, гледа тази утре. Какво правиш ти тук? И тази вече излезнала 10 дена пътува, къде няма страшно. Настава и казала: вичко, аз съм си платила, отивам за Америка. Капитан казал: отиваш за Америка, момиче, вика, това е ферибота за Тасос.